единицата ли? Тя е явно свидетелство. Няма по-явно от единицата, че имате важна житейска мисия, която вече е кармично разписана. Безполезно е да избягвате и да се съпротивлявате от трънливия път, който ви предстои. Безполезно е да бягате от отговорност, защото предстоящите събития за вас са написани предварително. Но спокойно, вие сте на своя прав път. Ако не се съпротивлявате и вложите много сили и много любов във всичко това, което ви предстои, вие ще получите неочаквано добри резултати за вас. Един ден ще благославяте трънливите пътеки, по които сте тръгнали, и за вас всичко това, като числото 1, ще бъде като оазис, като благодат. Сега ангелите ви показват единици, за да ви покажат и да ви демонстрират присъствието си. Не сте длъжни да крачите напред сами. Те са с вас. За това се казва ангелски числа. Говорили сме вече как ги виждаме, в каква поредност, но числото 1 е началото. Това е началото на всичко. Както в числовата поредица, така и в ангелските числа. Това е началото за вас. Ако виждате една единица, това значи начало. Обаче, ако започнете да виждате 2, 3 или 4 единици навсякъде, това е знак за сгъстяване на ангелското присъствие около вас, за готовност за подкрепа и за помощ на хората около вас и на ангелите, които все пак са много важни в тази числова поредица и не случайно наричаме ангелски числа. В материалния свят това как може да се изрази? Може да се изрази чрез промяна в статуквото, чрез нова работа, старт на нови инициативи, може да е в посока отношения, в прогрес в отношенията, в което сте желали. Когато кармичните процеси започнат, ще ги забележите и със сигурност във вас няма да останат съмнения, след като всичко това мине, защо сте виждали числото 1. Запомнете, 1 е най-важното число от поредицата.